Фамилия, искам да направя една молба до всички добри хора. Нека всеки, който види животно, което е на улицата, му помогне с подслон, храна или както може. Защото знаем, че зимата чука на вратата и времето ще става все по-студено. Нека бъдем хора и дадем шанс на тези добри същества. Благодаря на всеки един от вас, който ме послуша. Здравейте, фамилия! Добре дошли в канала на Тежка атмосфера. В днешният епизод ще поговорим за човека, който промени хип-хоп музиката и се превърна в един от най-легендарните хора в цялата музикална индустрия. И въпреки, че той промени звученето на хип-хоп музиката завинаги, и също така по пътя откри едни от най-добрите рапъри за всички времена, все още има много неща от историята на Доктор Дре, които не са достатъчно известни и много от феновете на хип-хопа не ги знаят. Затова съм тук аз, за да припомня всички тези малки детайли, които може да са ви убегнали. Животът на Дре бе всичко, но не обикновен. От това да бъдеш заплашен от FBI, до това да продадеш компанията си за 3 милиарда. Това определено не е живота на нормален човек, а на истинска легенда, и то от световно ниво. Дре е роден на 18 февруари 1965 година в Камптън, Калифорния. През 50-те и 60-те години Камптън е спокоен район, в който много семейства от средният клас живееха. Предимно чернокожи, семейства, които бяха избягали там, за да се спасят от престъпността в останалата част на Лос-Анджелес. Но през 70-те и 80-те години квартала започна да се променя с появата на престъпните организации като Bloods и Crips, които нямаха проблем с това да разрешат проблемите си с престрелки дори в централната част на града. И най-лошото бе, че това бе ежедневие за жителите на LA. Очевидно Дре има тежко детство в Камптън, след като родителите му са тинейджери, когато той бива роден. Още от малък Дре се влюбва в музиката. Баща му има аматьорска R&B банда, която се казва The Romeos. Като баща му дори направи средното име на Дре, Ромео, в името на групата. Но въпреки, че баща му бе музикант, той не му помогна особено много, тъй като се разделя с майката на Дре, и така Дре прекарва повечето време като дете с майка си и неговата баба. Дре и майка му сменяха много квартали в LA, но през повечето време той е при баба си в Камптън. Дре бе близък с роднините от страна на майка си и най-вече с вуйчо си, Тайрон. Семейството бе бедно, но въпреки това Дре бе амбициран, че ще намери начин да успее да излезне от квартала и няма да бъде следващият член на банда. Впрочем, Дре никога не е бил член на нито една банда, защото още от когато е малък, майка му го учи, че всички членове на банди са страхливци. Този код остава в ДНК-то на Дре и до ден днешен. Като той успява да се опази от тази част на престъпният свят, Дре винаги е искал да успее, но не на улицата. Той винаги е мечтал да успее с музика, с нещото, което най-много обича. Като още в гимназията, Дре започва да прави битове и също така често бива канен да бъде диджей на партитата, които организират неговите приятели в Камптън. Дре е бил наистина срамежлив тинейджър, обаче почакайте да застане зад пулта. Всички казват за него, че той е знал дори още от тогава как да направи всяко парти наистина лудо. Така Дре започва да печели репутация на добър диджей. Още от малък Дре бе наясно, че училището не бе за него, затова той се концентрира върху това да има по-голям социален живот, което щеше да му отвори повече врати в преследване на музикалната кариера. През 83-та Дре се присъединява към групата The World Class Wrecking Crew
И за очудване, музиката, която правеше групата, не бе чист хип-хоп, а по-скоро фънк, смесен с електроника. Те започват най-често да представят песните си в един от най-известните клубове в Камптън, който бе притежание на известният диджей Алонсо Уилямс. Точно тази възможност да работи почти всяка вечер в един от най-добрите клубове в квартала и то всяка вечер му помогна да изгради име на добър диджей и то като един от най-добрите в Камптън. Но въпреки това, музиката все още не бе достатъчна, за да може Дре да си плаща сметките, което води до натиска от неговата майка. Или да започне да прави сериозни пари с музика, или да си намери друга нормална работа. Въпреки всичко, Дре знаеше, че единственото нещо, с което иска да се занимава, е музиката. Точно заради това той наблегна на това да прави битове и да се издигне като артист. Той и диджей Еля започват да правят първите си песни в малко квартално студио, където записват първите си демота. Точно там те правят парчето Surgery, което се превръща в вулканен хит, като продава само 50 000 копия в зоната на Камптън, което прави групата на Дре и самият него една от сензациите на ъндърграунд сцената. Въпреки успехът, който получаваше по това време, Дре знаеше, че иска да прави по-сериозна музика, която да може да опише начинът, по който се чувства и преживяното от него. Но в сегашната му група това не можеше да се случи, тъй като те имаха по-скоро поп звучене, отколкото хип-хоп и дори бяха известни с това, че се обличат крещящо винаги когато представят музиката си на живо в някой клуб. Точно заради това Дре напуска групата през 86-та, за да направи свой собствен лейбъл заедно с приятелят си Eazy-E, който по това време вече е дилър, който печели добре от улицата. И не само това, Eazy бе истински гангстер, познат в цял Лос-Анджелес. Но след като Eazy вижда как Вуйчо му бива убит, той решава, че иска да спре да се занимава с глупости и да насочи енергията си към музиката. По това време Eazy започва да записва песните си в собственото си студио, което е в гаража му. Но бързо разбира едно нещо: ако иска да постигне нещо голямо, той трябва да намери истински битмейкър, който може да направи точните битове за него. От друга страна, Eazy имаше нужда и от правилният агент, който намери след като убеди приятелят му Алонсо Уилямс да му представи известният менеджер Джери Хелер. Той бе известен менеджер, работил вече с редица известни музиканти. Eazy се среща с него, но първоначално Джери отказва да приеме. Но след като чува няколко от песните, които вече бе записал Eazy, се съгласява, след което Джери помага изключително много на Eazy в цялата организация по създаването на лейбълът Ruthless Records. Но нека се върнем на това, че Eazy имаше нужда от битмейкър за неговите песни. Както знаем, нямаше част от Камптън, която Eazy да не познаваше като длънта си. Така той се сети за доктор Дре, след което го повика при себе си и му предложи да стане част от новата му компания Ruthless Records, предложение на което Дре не можеше да откаже, след като той вече бе решил, че иска да се занимава изцяло с хип-хоп музика. По същото време, Дре се запознава с друг млад и изключително талантлив рапър Ice Cube. След като един път го чува как рапира на парти, Дре започва да го кани често в студиото. По това време тази ситуация бе добре дошла за Eazy-E, който не искаше да става известен с музика, но искаше да прави песните си. Като той направи групата Homeboys Only, като дори Eazy плати на Ice Cube да напише песен за него. И точно така се роди легендарният трак Boys in the Hood. Да, освен че Ice Cube бе уникален рапър, също така бе и не по-слаб текстописец. Отначало Eazy не харесва песента, защото има много неща, които той лично не разбираше в текста,
но Дре и Ice Cube знаеха, че това ще бъде хит. Така че точно те го накараха да изпее парчето. И така, от първоначално на борда, само Дре и Изи, сега компанията се разрасна толкова, че трябваше да се измисли ново име. И то бе NWE, Niggas with Attitude. Всички участници в групата знаеха какво иска да чуе кварталът. И не само улицата на Америка по това време. И така те започнаха да възпяват криминалния свят по начин, по който никой не го бе правил до този момент. И това определено не остана незабелязано. Първият албум, който пуска групата, казва се Straight Out Compton. Продава 500 000 бройки за първата година от пускането си, което бе голям успех за всички. И въпреки, че някои от радиостанциите отказаха да го въртят, албума успя да стане хит. И така се роди новият стил генгста рап, който определено бе изпреварил времето си, особено по отношение на полицията, която не бе никак толерантна към изкуството, което правеше групата. Допреди този момент Ню Йорк бе най-известното място в Америка по отношение хип-хоп музиката. След пускането на този албум, нещата започнаха да се променят и все повече фенове започнаха да гледат на West Coast музиката доста по-сериозно от преди. Този албум направи групата една от най-коментираните в цяла Америка. И то не винаги с добро. Като след като пускат песента си Fuck the Police, те получават повиквателно от полицията, за да обяснят какво са имали в предвид. Но вместо това да притесни групата, те започнаха да го използват като маркетинг оръжие, което естествено ги направи още по-популярни. И така вече, на 24 годишна възраст, Дре бе най-после богат и вече бе способен да си купи всичко, за което си бе мечтал, когато бе бедното момченце в къщата на баба си в Камптън. Нещата определено се развиха в позитивен план за него. Групата тръгна на турне из цяла Америка. И за очудване на всички нейни членове, освен чернокожи, те имаха и огромна фен база от бели американци, които не бяха гангстери или престъпници, но просто харесваха рап музиката, на което и място да отидаха. Всичко бе разпродадено. Успехът им бе безспорен, но по същото време, докато те са на турне, Дре получава обаждане от Камптън, в което разбира, че неговият полубрат Тайран е бил убит в квартала. След инцидент, в който той се скарва с друг чернокож, нещата стигат до бой, след което вратът на Тайран бива счупен, което води и до смъртта му. Това бе вторият брат, който Дре бе загубил. По-малкият брат на Дре, Джером, също бе починал, когато бе само на една годинка от пневмония. Но пораженията след смъртта на Тайран бяха много по-тежки за Дре. След като те двамата бяха израснали заедно, болката бе много по-силна. Не след дълго NWE започна да се разпада, след като Arabian Prince бе първият човек, който я напусна, след като разбра, че не е получил заслужените пари, които му се полагат след всичките продадени албуми, и дори не е получил нищо от турнето, в което бе участвал заедно с групата. След което Arabian Prince пита Изи какво се случва. Изи му казва да говори с Джери, който му казва отново да потърси Изи, след което той се отекчава и решава да напусне групата. Arabian Prince казва на Ice Cube, че напуска. Ice му отвръща, че той е луд, след като по това време те са най-известната група в Америка. Arabian Prince му отговаря, че не си заслужава цялото това напрежение с полицията, особено ако не ти плащат. И да, известно е, че по това време полицията се опитва да ги репресира, като те изпращат много патрули на всяко тяхно участие. На едно от техните шоута в Детройт те изпяват 30 секундна част от песента Fuck the Police, след което от тълпата се произвеждат изстрели. Въпреки това, певците продължават песента си.
но след като слизат от сцената, полицията ги арестува. Така NWE продължи с двама главни рапъри Ice Cube и Eazy-E, като Доктор Дре и DJ Yella играха ролята на DJ. Не след дълго Ice Cube почва да разбира гледната точка на Arabian Prince, след като Ice пише повечето песни от дебютният албум на Eazy, Eazy Does It. Като за цялата работа получава само $32 000, което определено разочарова Ice Cube. След което агента на групата Джери предложи на Ice $75 000, но въпреки това той реши да напусне, като каза, че работата му не струва толкова малко. По това време Дре наистина не разбираше защо Ice Cube напуска групата, тъй като всичко, което го интересуваше Дре, не бяха парите, а това да прави музика. Въпреки всичко, Дре се почувства предаден от Ice Cube, тъй като напусна компанията в момент, в който Дре все още страдаше заради загубата на брат си. Ice Cube отговори, че всичко е било само заради бизнеса, нищо лично. След това Дре дори рапира в няколко песни за това по какъв начин си е тръгнал Ice в момент, в който не е трябвало. След това естествено Ice Cube отговори с редица други песни, което само доведе до излишно напрежение, дори измежду членовете на групата. Не стига, че те имаха достатъчно врагове от страна на улицата и дори полицията, която чакаше само да сбъркат, за да ги тикне на топло, където няма да могат да правят музиката си. Въпреки всичко, от този рап конфликт между Дре и Ice Cube се роди легендарният хит на Ice No Vaseline, който е актуален и до ден днешен. Като Ice дори изпя, че Дре и Yella не са истински тези негра, преди се носили червило и тесни панталони. Като Ice посъветва Дре да продължи да прави битове и да не се опитва да рапира. Като също така Ice не пропусна да спомене, че е бил ограбен от Джери и Eazy-E. Всички казват, че този дистрак е бил толкова силен, че групата дори не е можала да отговори. Като малко след това NWE се разпада. През януари 1991 година Дре се замесва в голям скандал, след като Дре напада известна журналистка на парти в Холивуд. След като в нея репортаж, в който тя е взела от NWE и самият Ice Cube интервю, монтажът е бил изцяло към това да злепостави групата, като дори Ice Cube се е подиграл на гласът на приятелят на Дре, LC, който бива променен, след като той претърпява катастрофа, в която едва оцелява. Това бе жалък удар от страна на Ice Cube, но все пак проработи. Когато Дре вижда журналистката, отива да поиска сметка и както казват свидетели, той хваща за косата и слага главата й до стената. Като след това Дре започва да я рита на земята и някак тя успява да се измъкне и отива в женската тоалетна, където Дре я настига, като отново я хваща за главата и започва да я удра. Свидетели казват, че никой не е смял да се намеси, защото охраната на Доктор Дре е била заедно с него. Журналистката заведе дело срещу Доктор Дре за $22 милиона. Но в крайна сметка, някак успя да се измъкне от ситуацията само с глоба от $2513 и 240 часа общо полезен труд. Също така, 24 месеца пробация. Също така му бе отредено да плати още една глоба от $1000, което бе нищо за сметка на извършеното от него. Нито един от членовете на NWE не одобри стореното от Дре, като каза, че и без това те имат изключително лош имидж. Също така е известно, че във връзката си с бившата си жена, Дре също така я е потупвал по рамото, така да кажем. Името на тази жена е Миша Лей, от която Дре има дори син на име Марсел.
След като те късат, тя споделя, че цели 5 пъти е била с посинено око, като казва, че редица пъти той дори я е влачил по пода, хванал я за косата. Тя споделя, че по това време не е казвала нищо, защото си е мислела, че Дре я обича. Но всичко се променя, когато тя започва да излиза с добре познат човек на доктор Дре, не кой друг, а Шуг Найт. Явно тази жена не може да стои далеч от проблеми, защото е известно, че Шуг Найт също я е потупвал по рамото. И ако мислите, че това е всичко, не, определено не е. Трета жена. Бившият артист на Дре, Тери Би, също казва, че Дре я ударил на афтърпартито след наградите Грами. След като тя пусна дебютният си албум The Power of the Woman, тя записа цял дистрак, посветен на Дре, за което той я ударил, както тя казва. Тя споделя, че той първо я ударил в окото, но тя не е паднала на земята, след което той я ударил още един път в устата. След години Дре излезна с публично извинение до всички жени, които е наранил, като каза, че наистина съжалява за това, което е сторил. Дори бившият агент на NWE, Джери Хелер, който написа интересна глава, посветена на доктор Дре в книгата си, където той споделя, че Дре е имал сериозен проблем с пиенето и е бил изключително сприхав и неприятен човек за общуване. И така най-после дойде и момента, в който Дре започна да забелязва, че не печели толкова, колкото заслужава. И кой мислите започна да подозира? Разбира се, Джери, което доведе до окончателното разпадане на отношенията им. Дре не харесваше, че заедно с Джери той нямаше пълен контрол над бизнеса. Точно там Дре се запознава с Шуг Найт, който е един от бодигардите на Джери Хелер по това време. Шуг не е успял играч американски футбол, като след това работи като охрана, но въпреки това има амбиция да се занимава с музикален бизнес. Първоначално Шуг работи като охрана за Дре, като през цялото време му говори как той трябва да напусне Ruthless и да създаде заедно с него компания. Малко по малко Дре започна да разбира Шуг Найт и това, че ако той създаде компания, ще печели много повече. Но въпреки всичко, той имаше договор с Джери и Ruthless. Но както познаваме Шуг Найт, той не приема не за отговор. Известно е, че той получава първият си чек в музикалния бизнес, след като държи през прозореца на хотелска стая известния рапър Vanilla Ice, и всичко това, за да получи правата над песента му Ice Ice Baby. По-късно Шуг признава, че с тези пари той е помогнал на Дре да създаде компанията Death Row Records под неговата лична опека. Шуг Найт отива при Изи и Джери, като им казва директно в лицето, че ако не освободят Дре от договорът му, както и LC, ще бъдат измъчвани не само те двамата, като Шуг заплашва също да посегне на майката на Изи И. Разбира се, след такова приятелско предупреждение, Дре и LC бяха пуснати от Ruthless Records и така се роди Death Row Records, една от най-популярните компании за всички времена в света на хип-хоп музиката. Дре официално си тръгна от NWE, като групата нямаше какво да направи, освен да се разпадне тотално, след напускането на най-важната фигура в нея, именно доктор Дре. След това Изи дори съди Дре за права на някои от парчетата му, като дори печели, но двамата успяват да се разплатят извън съда в крайна сметка. Така се стига до споразумението всеки път, когато Дре пуска песен, част от печалбата да отива при Изи И. Но това не спря Дре да пее глупости относно Изи в почти всяка песен. Изи не спираше да напада Дре относно миналото му в поп групата, докато Дре казваше, че Изи е просто роб на Джери Хелер. Така през 1992 Дре пусна първият си албум за новият лейбъл Death Row Records. Като няма нужда да казвам,
този албум се превърна в истинска класика, като дори включваше цял дистрак, посветен на Eazy-E. Като Дре каза в песента, че дори собствените хора на Eazy не го уважават, заради това има нужда да се заяжда с него, за да бъде все още известен. Също така, дебютният албум на Дре имаше доста песни с неговото ново откритие Snoop Dogg, който набираше все по-голяма слава, бъдейки около Доктор Дре. Точно в този момент, когато той имаше конфликт с Eazy, цяла Америка наблюдаваше този конфликт. Още от самото им запознаване, Снуп и Дре си паснаха изключително много, което си личеше по музиката, която създаваха. Като дори Снуп влезна с доста груби рими относно Eazy, като каза, че ако той има проблем с Дре, има проблем с целия Death Row. Двамата дори направиха рап видео, в което актьорите имитираха Eazy и неговият менеджер Джери. Eazy нямаше друг избор, освен да отговори с неговият трак Real Motherfucking G's, като в тази песен Eazy подлагаше под съмнение уличната репутация на Доктор Дре. Също така Eazy напомни на Дре, че всеки път, щом той пуска песен, част от парите отиват в джоба му. Като Eazy изпя Дре, всеки път, когато си играеш с мен, трябва да знаеш, че в същото време ми плащаш. Дре определено изнерви Eazy, който по същото време работеше по новия си албум, но специално заради Дре прекъсна работата, само за да може да запише още дистракове, посветени на него и компанията му Death Row Records. Конфликтът започна да става прекалено личен, след като Eazy започна да се чувства все по-обиден от факта, че той е помогнал на Дре да влезне в играта, а в момента той е човекът, който му се подиграва пред очите на целия свят. Eazy каза, че Дре е просто един неблагодарник, който е използвал името му на улицата. И не само Eazy каза, че без неговото име NWE никога е нямало да има същият успех. През 95-та Eazy отива в болницата, след като боледува няколко месеца и за съжаление никога не излиза оттам. Причината за смъртта му бе спин, който се опитвал да победи, но за съжаление не е успял. По време на престоя му в болницата, Ice Cube ходи да го вижда почти всеки ден и за очуда на всички, кой мислите ходи да го посещава? Именно Доктор Дре. Като има слухове, че по същото време те са искали да възродят групата, когато Eazy излезна от болницата. За съжаление това никога не се случва. Точно там в болницата Дре и Ice се разбират и осъзнават, че всъщност нямат сериозен конфликт помежду си. Именно това кара Дре да му се обади и да го покани да работят заедно в Death Row. Ice Cube споделя, че първоначално когато отишъл при Дре се е чувствал доста неловко, но не след дълго всичко е било като в доброто старо време. Разбира се, идва моментът, в който Шуг Найт изиграва изключително голяма роля за лейбъла и привлича един от най-легендарните рапъри, живяли някога, Тупак Шакур. Разбира се, идването на Тупак привидно бе посрещнато със смях и радост, но всички в компанията бързо си дадоха сметка, че след появата на Пак, те ще трябва да играят второстепенна роля. По същото време Пак е в затвора по обвинение за изнасилване, като гаранцията му е от цели 3 милиона, като Шуг Найт предлага на Пак да плати. Той се съгласява, но в замяна Тупак трябва да стане част от компанията му. Така и става. Тупак е най-новият член на лейбъла. След излизането на Пак от затвора, Шуг искаше да го направи да изглежда като истинска звезда, така че той накара Дре да работи заедно с него върху песента California Love. Песента дебютира на първо място в топ 100 на Америка и остана там 2 седмици, като продаде 600 000 копия за първата седмица от пускането си. През март 1996
Дойде времето, в което Дре каза чао на Death Row, поради това, че лейбъла бе претъпкан с престъпници, които само пречеха на Дре да се концентрира върху музиката, която прави. Въпреки че Дре държеше 50% от компанията, той поиска да напусне. Някои хора определиха това за лудост, след като компанията вървеше все по-нагоре и нагоре. Дре се запознава с Джими Левайн, който му помага да основе собственият си лейбъл Aftermath Records, което в последствие се оказа изключително правилно решение, тъй като само 6 месеца по-късно Тупак бива убит и цялата компания Death Row се разпада, като дори Шук влезна за 9 години на топо заради нарушение на условната му присъда. Снуп също си стегна куфарите и отиде да подпише с Мастер Пи в No Limit Records. Нямаше по-добро време от това за Дре да си тръгне. Началото за Дре и Aftermath бе наистина трудно, като първият албум, който пусна, озаглавен The Aftermath, не пожена особено голям успех. Феновете определено не харесаха толкова този албум, колкото предишните, които бе правил Дре. Най-вероятно, защото никой от артистите на Дре не бе звезда, като предишните хора, с които той бе работил. Точно заради това, Дре се свързва с Be Real от Cypress Hills, също така с нас, и започва да работи с тях, което определено се отразява добре и за двете страни. Един ден Джими Левайн отива при Дре с демото на бяло момче от Детройт. Още от първото слушане, Дре разбира, че това момче има уникален талант. През 1997 Еминем отива до Лос Анджелес, за да се състезава в състезанието Rap Olympics. За съжаление, Еминем завършва на второ място и не успява да вземе наградата от $500. Точно на тази олимпиада е и човек, който работи за Джими Левайн. Той е впечатлен от способността на М да римува, след което иска негов демозапис. После той го предава на шефа си, Джими Левайн, а той го дава на доктор Дре. Дре кани Еминем в Лос Анджелес, за да работят заедно. Еминем не може да повярва, тъй като още от дете е фен на NWE и работата с доктор Дре бе като сбъдната мечта за него. И още на първата си сесия Еминем записва песента, която след това става тотален хит My Name Is. След излизането на тази песен, хората поудяха по Еминем, което бе знак за Дре, че трябва да работи дори още по-сериозно с Еминем, защото той е златна мина. Така The Slim Shady LP излезна на бял свят през 1999 и превърна Еминем в суперзвезда за отрицателно време. Способността на М да римува и таланта на Дре в правенето на битове. Успеха бе сигурен. Албума имаше огромен успех, като стигна до второ място в Билборд класацията. Това бе доказателството, че Дре все още знае какво прави. Точно това, от което имаше нужда в момента, да покаже на света, че той все още контролира играта. Разбира се, доктор Дре има пръсти в успеха на 50 Cent. След като той му бива представен от Еминем, Дре веднага взима 50 под крилото си и започва да работят заедно. И точно в този момент Дре слуша друго демо на рапър от Камптън. Дре остава впечатлен и кани рапърът в студиото си, където по това време работи 50 Cent заедно с G-Unit. Този рапър се оказва The Game и всички харесват това, което прави зад микрофона. Така че, не след дълго, Дре дава идеята на 50 да го направи член на G-Unit. Така и става, като за момент те се превръщат в най-голямата рап група за времето си. Докато The Game и 50 не се скараха и Game напусна G-Unit. Освен че Дре бе отговорен за славата на 50 и Game по неволя, той бе виновен и за конфликта им след това, тъй като именно негова бе идеята The Game да стане член на групата на 50. Game споделя, че най-големият проблем между него и 50
е дошъл, когато той е отказал да пее за враговете на 50. Нещо, което всеки един от G-Unit прави в подкрепа на лидера си. И точно това е довело до край на отношенията им. Като 50 Cent обяви напускането на Game, докато бе поканен в известна радиостанция в Ню Йорк. След това 50 напусна Aftermath, като каза, че благодари на Доктор Дре за всичко, което той е направил за него, но усеща, че проектите му са в застой и е по-добре да продължи сам. Въпреки това 50 има голямо уважение към Доктор Дре и до ден днешен. След това дойде и албумът на Дре, Detox, който включваше парчета с много звезди, но феновете бяха брутално откровенни и казаха, че албумът няма типичното звучене, което очакват от Дре. Също така Дре работи и с две от най-добрите MC-та в днешно време, J. Cole и Kendrick Lamar, което определено показва, че той е човекът, който може да смеси поколенията по един изключително позитивен начин. Дре е доказал във времето, че освен че е добър в правенето на музика, той има и добър нюх относно правенето на бизнес, като през 2024 състоянието му е оценявано на $500 милиона. Но след като има правата на едни от най-големите хитове на 50 Cent и Eminem, както и Kendrick Lamar, най-вероятно Дре никога няма да усети повече какво е това да си беден. Също така филмът, който Дре продуцира, Straight Outta Compton, е чист успех, като той генерира приходи от $200 милиона, което още един път доказа, че Дре е наистина находчив и знае как да монетизира от музикалната индустрия. Дре е известен с това, че винаги се е занимавал с благотворителност, като през 2022 той дарява, забележете, цели $100 милиона за изграждането на ново училище в Камптън. Също така през 2013 Дре и Джими Лавайн даряват $70 милиона на Института по развиване на нови технологии относно бизнеса и изкуството. Без съмнение, Дре има една от най-невероятните кариери за всички времена, изпълнена с възходи и падения, но въпреки всичко ще бъде запомнен като една от най-големите легенди на хип-хоп музиката. Фамилия, това бе всичко за днешният епизод. Надявам се да ви харесва това, което правя. Ако е така, абонирайте се за канала, ударете бутона хайп, коментирайте, кажете какво искате да видите в следващия епизод. Бъдете благословени! Не забравяй да подкрепиш канала Евентуална реалност. А точно тук можеш да чуеш